хора, в днешното видео на Brawl Stars ще играем ранкет. Точно така. Този сезон много малко съм играл ранкет. Аз даже почти изобщо не съм играл. На бронз 2 съм. И даже това го разцъках без отбор. Сега, за съжаление, пак ще играем без отбор. Да. Да видим някакъв хубав скриншопа и днеска безплатното XP добър. Има също намалена 199 джема. Аз нямам тези джемове. Имам между другото 38 000 коинс. В коментарите искам някой да ми даде съвет какво да правя с толкова много коинс. Защото наистина вече почвам се нервирам някак си, като ги гледам толкова много. От една страна ме е хубаво, че имам толкова много коинс, обаче от друга страна се чудя какво да ги правя, защото не знам. Само от сега неща се разглеждам. Хайперчарджове. Остават ми малко кредити до отключването на легендарен броуър. Няма да давам джемове, защото няма смисъл да ги давам. Аз пък съм събрал 9 джема, 9 джема с 9 джема. Мислих първоначално да си апгрейд на Shade и Piper, защото нали са ми, да знам, кеф има Shade и Piper на кефи и да си ги апгрейдна, да мога да играя ранкет с тях най-вече, заради това. Тя Piper даже ми е на 7, поне за ранкета там. Защото на ранкет имам много малко броуъри и да. Това е. Нека да започваме към първата игра за това видео на ранкет. Между другото, хора, честита нова година. Броубол. Чудя се. Едгар ще съм зависи от отбора. Дали трябва да вкарвам, да бия демидж и да защитавам ли Франка. Добре. Мисля да избера Мортис. Да, Мортис ще избера. Причината, по която искам да избера Мортис е следната. Искам да избера Мортис, защото мога да се дашвам, най-вече заради това. И примерно сега ставам по-голямо, взимам топката, напреде. Не взех топката, хора, сори. Напреде, разбирате ме. Да. Мортис. Лошо, обаче там Франк не трябва да остава сам. Щупи стената и 1-0. Нищо, не сме загубили. Нищо не е станало още, да има. Не е хубаво толкова с ранен гол да ни вкарват. Тъмън съм дашна. За малко и се размина загубата. Франка, човек, не знаеш, че не трябва да ходя. Давай, вкарайте. Трябва да вкарате. Моля ви се, добре. Един изравняваме резултата. Не аз да, ама... И дали това е гол? Да, yes! Просто точно заради това, хора, избрах да играя с Мортис. И вече съм официално бронз 3. Това видео ще се пробвам да стана ранкет. Отварям 250 блинк, добре. Вече имам 4000 блинк. Ще се пробвам да стигна поне силвър. Защото... силвър поне малко точки ми остават. Имам и даже и квест на ранкет. Още 4 победи ми остават за 500 XP. До 12 тира съм от паса. Добре си разцъках в началото на зона паса. И вече съм до 12 тира. Не е зле според мене. Това беше много хубава игра. Мен ми хареса играта. Най-вероятно, защото отбихме и стана интересна игра.
Нали, най-вече за ваш. Трябва да ви е интересно. Нокаут мисля да избера. Сори хора, ама искам Едгар. Просто Едгар си е Едгар. Манджи беше задължителен някой. В нашия отбор беше задължителен някой далечен бrawler, защото ако бяхме аз, Емс и Франк, щяме да загубим. Много голяма грешка от мене. Извинявам се на отбора ми. Обърках пиновете, да, аз умрях. Не умрях. Манди умря, за съжаление, и загубихме. Нищо не можеш да се печели. Пак хора, не можеш да се печели. 1000 сме точки в момента. В това видео Epic Server па ще отворим. Искам да стана Silver. Хайст. Тук пак ще избера Едгар, хора. Искам всеки в това видео, ако все пак може, да ми напише долу в коментарите вие до кой тир сте от паса в момента и няма смисъл. До кой тир сте от паса, да знам, защото трябва да се разуча малко по играта, но да си върша мисълта. Да знам дали за мен е добре да съм 12 тир, защото се чудя. Да. Убиваме Пени. Скачаме на кутийката и почваме да цепим демидж. Нита между другото си е хвърлила мечката. Тя нацепи доста солиден демидж на кутията им. Сейфа им. Защо го пускаш това? Да, и загубихме. Хора. Трябват ми точки. Защо не съм играл ранкет този сезон? Не. Моля ви се, убийте ги. Да, не. Отбора ми, хора, не искам да се опаквам, обаче беше изключително слаб. Не искам да опаквам от отбора ми, ама това си е истината. Много слаби бяха с отборниците. Баунти, Гейл. И в миналата игра, даже с отборниците ми също Манди умираше на 10-та секунда всяка игра. А пък Емс, буквално ние видяха 2 пъти. Не много силен сега. Не си мислете, че аз съм много силен, ама според мен бяха по-слаби от мене те. Добре, започнахме играта, бих казал. Направихме, не. Бяха 0, но вече с 6 с синята звезда. Честър е много добър. Добър. Добре, хубав кил от моя страна. Още един кил добре, и победа. Победата е наша. Стар плеер. Почти ясно беше, че е Честър. Още 2 победи до 500 XP-то, но не се стремим към 500 XP-то. Стремим се до Silver. Когато стигнем Silver, може би видеото ще приключи. Ама не знам. Хайст.
Пени исках да избера. Иначе Франк. Пени е много добра за хайст. Аз съм, бих казал, добър с Пени. Имаме Hypercharger, ама не съм стигнал до 11 левел, че да игра с Hypercharger. Ама макефи самия броер, защото заради супера е. Защото супера е доста солиден. Доста солиден. Буквално е като супера на Джеси, само че е много по-хубав, от въздуха е. И когато взема Hypercharger, буквално това. Кажете го, хора. Супера ми буквално става по-силен от мене. Става истинска машина. Хвърля бомби като хайпер на Брок. Знаете, може би, все пак. Ако играете Brawl Stars, знаете. Тази игра се развива за нас по много добър начин, но не е по перфектен. Малка ни е предината, а аз не спрях да умирам от този Байрон. Този бъс. Да, знаех се, че има стъмнито, просто няма да беше ясно. Добре, че Едгар ми помогна. Но и той умря. Добре. Аре бе, брат, оцели го бе. Ах! Добре, нацелих поне някакъв демидж. Ама в момента правя много слаба игра аз. Само един кил имам. 2 май. И съм нацепил само един удар над сейфа им. О, не, хора, нещата не отиват изобщо на добре тази игра. Байрона ще спре ли да ме убива, брат? И загубихме! Защо губим по толкова нелеп начин? Буквално нас смазаха. Та Пени нищо не игра. Трябваше аз да бъда с Пени. Бах ти гнусния бъз, брат! Трябва просто да допускаме да идва до сейфа ни и да се пробваме някак си да стигнем до техния сейф. Ох, боже, пак загубихме. Пак, не, бе. Брат, на 1%! Шегувате ли са Суперсел? Буквално бях сам до сейфа. Буквално. Ако имаше 10 секунди, брат. Ако имаше 10 секунди, човеченце. Имаше ли 10 секунди, щях да ги бия сам. Пускам Едгар, не ме интересува. 10 секунди ми трябваха, брат, и всичко свършваше. Даже по-малко. Нищо не, има и такива игри, когато победата на противници си е минимално, но победата все пак си е победа и не може да бие всяка игра. Но тази игра според мен заслужавахме много повече победата от техния отбор. Чай, че ние сме почнали, докато аз тук се опеснявам за миналата игра. Причината да играех с Франк е, защото бяха избрали моите два броуъра, с които исках да игра, Пени или Едгар. И затова играх с Франк. Аз Франк не го обичам изобщо даже. И съм, бих казал, много с него. И да. Най-вече заради това и те не бяха достатъчно добри с броуърите, но така е. Нищо. Вече не мислим за тази игра. Афака мисля, че е Shades. Защо скочих, като те го убиха? Но да, тази игра само по себе си всичко лечи, че ще спечелим. И това се случва. 21 звезди на... мисля, че е 5 за тяхния отбор. И ми трябват още 3 победи. 3 победи и ставаме Silver 1. Хора,
победи, ако ги направим подред сега. Ако загубиме, не знам. Окей, Пени пускаме тук най-накрая, вече имаме шанс. Тази игра имам огромно предчувствие, че ще загубим. Защото отбора ни не е много добър, а пък и самото ми предчувствие е такова и тяхният отбор не е добър. Но... да. Искам да заредя супера като за начало, защото той ще нацепи много демидж, ако им го пусна там. Добре, убих Пайпъра. Имам гаджети, не знам защо не ми се зареждат. Нацепих 12 демидж на сейфе. Това е доста добър демидж, като за начало с Пени един провър. Няколко секунди. Добре, защо не ми се зареждат гаджетите? Нямам гаджети буквално. Добре, Джес си пусна супера. Той също нацепи доста солиден демидж на сейфа. Не ми стигат ударите. Добре, имам супер. Трябва да стигна близо до сейфа, да си пусна супера и да се тръгна бързо, ако мога. И да нацепя и аз прямо някакъв демидж. Или да го пусна на нашия сейф да пази малко, защото... да. Не трябваше тук да си го пусна. То стига. Дали тук ще спечелим играта е големия въпрос. И да, победа! Още 2 игри ми трябват, ако си печеля подред, за да победя. И изпълних си квеста, който не ми беше приоритет. Буквално като пуснах видеото, видях, че имам такъв квест. И да. 2 победи ми трябват. Казвам го за 15 път, но да. Тук ще избера Мортис. Че да изберем, да помогнем да изберат те някои... те се избраха. Да. Не очаквах, да е трудно да се дигне Силвър. Мен беше, бих казал, трудно. Се загубихме някои игри. Мисля, че тези са ботове. Ама не са. Не. Бибито е много добра. Не, как ме изблъска. Можех да убия Пени. Не, какво прави тук тая? Добре. Какво добре? Вкараха ни. Нищо, но... нещата не са добре. Не започнахме добре. Както видяхте, вече ни вкараха гол. И да, Бибито мисля, че вкара. Тя е без топка. Супер. Да, загубихме. Хора, какво да се прави? Не може сега да печелям. Не очаквам толкова трудно да се дига. Очаквам да се направим 5-6 победки и да се тръгнем, но да атакувам видеото. Но няма лесни неща в този живот. Кой да игра на този ходзон? Ще пусна Франк или Едгар. Не съм Едгар мейн хора, просто съм добър с Едгар. Не обичам Едгар, но съм добър с него и ще си игра. Бих казал, че отбора ми е добър. Тяхния също. Шейти ли ще тук? Да можем се разберем. Да му кажа да. Не очаквам да дойде той. Бях гледал в Brawl Stars, не знам. Не се мърдам. Не се мърдам, защото правя демидж. В смисъл това на ход зона правя точки. Или там както. Искате ги наречете. Ел примото. Махни се от тука. Махни се. Там направихме нужния демидж или точки
И да, тази игра ще бъде спечелена. Пускам се гаджет за всеки случай. Бих казал, че доста добра игра от мене и с отборниците ми. И сме вече на една игра. От това да станем Silver. Не се хваля, че съм Silver. Даже малко ме е срам, защото минаха бая дни. Аз съм още Silver. Но лека по лека може. Аз искам всеки сезон да се завършвам поне в Голда. Защото Голд според мен не е зле, баш зле. Ама Силвъра зле е. Това е второто по сила. Голда е третото. Diamond. Сам стигал максимум до Голд 3. Diamond трябва да... Мисля, че знаете. За да играят Diamonds, малко трябва да съм съсредоточа. Да се върша мисълта, трябва да имам 12 броуъра на 9 пауър. Да. 12 мисля, че бяха, но не съм сигурен. И да се съсредоточим вече върху дано да последната игра. Браво! Морц е добър или поне този рунд. Нямаше сме да се използвам супера, но нищо добре. Този рунд е спечелен. Ако можем сега направо втория да не играем трети, че е добре. Не, че имам проблеми, просто по-бързо. Анджело, добре, мачкам. И добре, това ще бъде Silver. И чисто казвам, това ще бъде за това видео, само да се отворя наградата Epic. Искам да сложа Silver. Там да отворя, не че ми се падне нещо, да, ама все пак да го отворя пред вас. Пин на Гъс. И това беше за това видео, хора. Надявам се да сте се скефили на видеото. Аз бях Тони. Довиждане и до следващия път.